Най-големият страх на начинаещите гримьори със сигурност е очната линия и червеното червило. За това съм ги отделила в отделен урок и още в самото начало на курса им показвам как лесно да се справят с този страх и да изградят перфектната очна линия и да създадат красиви червени устни с триизмерен ефект. Остани до края на видеото, ако искаш да разбереш дали се справиха с първото си нанасяне на очната линия. Тайната на всичко е в точната и ясна система, която давам на моите ученици и именно това ги изстрелва пред конкуренцията. Детайлно разискваме всяка стъпка по време на целият урок, как точно да създадат и конструират перфектната очна линия, кои са точните продукти, които ще им гарантират перфектен резултат и най-вече избора на правилната четка също играе много ключова роля в съставането на тази визия. Очаквам в коментар да ми споделиш дали ти харесва крайният резултат и дали ученичките се справиха с техните първи отработки на очна линия червено червило. Остават само 3 места на курса през януари.